Hai, puscam cu. Хайде, шофьор да идва. Ако няма гори, отиваш и зареждаш. Седи се, върна се. Кара леко. Много дих си да знаеш. Да, ма кара леко, няма смисъл да го насилваш. Тук ли има по вас веднага, бе? Да, да. Аз тям на този план. Добре. Джак, нали знаеш? Какво знам? Ти е зареди човек. Това ще права. Какво дали знам, Евгени? Не те чувам. Хало! Какво правим? Нищо, ти как си? Добре. Имате ли нещо за пиене, бе? За пиене, човек май спи води. А, не, че се ще на нормал, ето. Ли? Да, бе, ето. Ебо. Айде, брат. Е, дай, вие сте. Ай. Потръгва се. И имаме птичка по-назад, да? Какво стана тука, бе? Мани, брат, тия меси човек са ненормални. Ма в какво се удари, бе? Обърна ме местния. Аз... ми излези хака, човек не може да види. Ау! Те ни послаха много гадно между другото. Да, не спират, така че внимай. Те не могат спират. Това всеки ден
брънкам за това нещо, ама някой ме слуша. Зависи, че претиме локация на 49 на плана. Добре, добре. Евгений, кой план сме, бе? Тук го пробвахме на ден. Там деца влиза от към каналите. Не, сега ще прате локация, дай че. Да, бе, аз го знам. Едно съм. Направо долу в той. Кой ще ма взима? Моля? Да бе, или някой ще вземе. Окей. Вие готови ли сте там? Една минута е отивам. И аз имам още 5 хак, ако не сбъркам. А локация, моля ми пратиш или няма как в момента? Ще... Там където и той. Да, да, да. Да, бе, да, бе. Моста се влиза надолу. Да, бе, да, и веднага първото в ляло. Да, бе, знам го къде. Въпрос е, нали, че да мога да му я маркирам от сега, да мога да си предвиди той. Да, бе, да, бе, да. Маркирай си му.
Пратите ги още малко, че да мога да се намеря кола. Е, той има още 3 хака, бе. Какво? Викам, има още 3 хака. Може и ги повъртите. Но ще почна да буска, човек. Абе, ти виждаш ли това да ти го маркирах? Не го виждам. Сега. Ма рано още. Тя ще го обърках това. Аз ще кажа кога да тръгнеш нататък. Евгений, оправи ли с колата? Чакай. Той има време, аз сбърках един хак. Добре. Много се извинявам за тия два стола. След малко ще спреш и им искам ремонтен комплект, ще ги ебе с мутонянците. Едно кръг, че трябва да направиш и тогава. Хакната е. Колата е хакната. Добре, давайте. Това, ако искаш, ти се качи в аудито, Слави, да продължи с Лексуса наляво, аз ще тръгна надясно. Посока дълго. Не виждам маркера. Е, сега ти го служих. Джак, служим го там, къде е? Да, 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 готов е, готов е. Като слезете надолу, първото веднага вляво. Ма да ме трябва да от канала, така ли? Да, да, от канала. Ма няма влизащ канала, няма влизащ канала, а отстрани до него. Не вижда, то е едно надолу, че така. Тук
лека, лекичко. Леко, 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 леко. Той Джако знаеш, ще го казвам. Давай. Първата е тук, трябва влезнеш. Влизаме в тунела сме, Сега! За два съм. Да, проха се, ни запушат. Друга мина. Слиза едното лице, ало. Тръгнаха по Слави. Бегуваме, аз се потъня по него. Чисти. Да, ако искаш някъде да оставаме, ако не остане да спасем Соли. Да, ми фърваме тук и ще взема тако. Това започваме, ако беше по-голям камион, може да стане. Ако го бях ти портей, да ли също ще да стане. Ето беше стартирано, ами не бях наръчна. Сами ти ската палци и това врата, ако ме фанат, изобщо ми пука. Няма ти хвана теж да те спаси. Какво буха гумите, бе? 2 hours later. Отвънка е чисто. Ама не знам дали има вътре полиция, обаче. Ти чека, си идвам. Беше докато пресека. Оп, оп, че е за колата? Качи се, качи се, качи се, собито се качи. Имаш ли маркер, бе? То се зе. Зея, да? Ама имаш ли маркер? Давай. Честно, бъд. Ох, мой.